Представям ви два ръчно тегорирани тефтера, един за нея и един за него. Предполагам и вие може да се сетите кой е за него и кой е за нея. Ще започнем с дамите. Ето, много красиво отпред. Тефтерите са подходящи да си водите вашите записки, проекти и каквото прецените. Да си поставяте вашите цели, да следите изпълнението им и да мечтаете и да се забавлявате. Това са ми двата налични модела в момента. Ако ви харесат, ще се радвам да ми пишете.